това беше най-гадното и много тесен нос. Знам, че те мъча, но... Добре, готова съм. Край свърших. Свърши, само искам да видя назад дали имаш някакъв проблем. Добре. Дишай хубавичко. Добре. Само се опитай да не преглъщаш, ако ти е възможно. И се махам точно за една минута. Тук вече даже не би трябвало да ти е толкова гадно, поне на мен не беше, тук нямаш никакъв проблем. Кажи,